Международния ден на жената бих искала да пожелая на всички дами да имат времето, силата и възможността да показват своите суперсили. Бих пожелала на другите жени за Международния ден на жената да бъдат по-усмихнати, да намират смисъла в това, което правят. Бих пожелала на всички жени да не забравят преди всичко, че са жени. Че да си жена е привилегия. Бих пожелала да бъдат оригинални, да имат иновативно мислене и всъщност да не губят себе си. На дамите пожелавам да си поставят по-високи цели, да бъдат по-борбени и по-самоуверени. Бих им пожелала смелост, да следват мечтите си и че абсолютно всичко е възможно, стига да имаш точния план, достатъчно устрем и просто да продължаваш напред. Бих пожелала да бъдат много щастливи, да бъдат много обичани, защото за една жена е много важно да бъде обичана на първо място, уважавана и винаги да запазят ценността си и нежността си, защото привкостта дори в един мъжки свят и в мъжки бизнес винаги една жена слага естетиката и финалния щрих на нещата. Well, I would say keep smiling, believe in yourself, stay true to your values, definitely, and surround yourself with supportive network of other women because, you know, girls power. My wish to all the ladies out there is let go of prejudice. Do not surround yourself with people that create them and do not create them yourself. Искам да благодаря на всички дами, които участваха в нашата видеопоредица, за хубавите пожелания и за това, че показаха своите суперсили. Искам също така да благодаря на Сънотех за това, че е събрал на едно място толкова вдъхновяващи примери. Наистина е гордост за това, че 36% от администрацията на компанията е съставена от жени. Накрая, но не и по важност, бих искала да благодаря на мениджмънта на Сънотех за това, че е създал среда, в която може да постигаме целите си заедно и заедно.